гледачи, денес на ваше и наше задоволство гостен во студијата на Канал Плюс и на тема е господинот Јордан Костадинов Иванов, кој е председател на Обединетата македонска организација Илинден во Република Бугарија. Еве најпрво добар ден и добро дојдовте на тема. Добар ден, добро заварих. Така. Еве најпрво да слушнеме за историјата на ОМО Илинден. Да, на кратко ти кажеме за историјата на ОМО Илинден. Тя има своя дейност 60 години. 33 години беше нелегално работеше от 1967 година до 1990 беше нелегално работиме. През този период ние беше следени от българската бедност и имаме судени. Аз съм лежал два пъти в затвор. С мои приятели сме били по затворите и селувани сме, моето семейство. От Благоевград жените и деца са изселени от Благоевград, изтерани. И после не ни дозволиха да се вратиме во Благоевград и така натаму. Историята е много дълга. От архивите, които съм изкарал за материалите за преследване, имаме 1500 страници до страници досие нашата организация и предимно и моето е най-големо досие за нашата борба, която основната ни борба беше да водим просветна дейност сред македонците, да ширим македонската история между македонците в България, за да знаят и да се противопоставим на пропагандата, която България ширеше, лажна история за непостояние на македонска нация, македонски език, македонска култура и така натаму. А по истото време крадеха и нашата история и присвояваха за българска и лажеха македонския народ, дека сме българи. Заради тази причина, за тази просветна дейност, сме били судени, преследвани, малтретирани и така натаму. Няма да зборувам за тежките услови, които съм изкарал в затворите, къде съм държан 11 месеца без да ми изкарат от килията. Имах право всеки ден по един час да излизам на двор на Расотка. Не са ме пущали. Имах право на 15 лева да ползвам за лични, да си купа нещо за хапане и това не са ми го давали. Държаваме на глад, на студ, за да мога да и така натаму. Първото дело беше в София. Тежко дело. Адвокатите, судята, който ме осъди, му кажех, като изледа от затвора, ке дойда при тебе да ми кажеш защо съм ме осъдил. И кой изледа от затвора, отивам в София да го побарам, чукам на вратата, една служителка ме праша, кой бараш, викам съдята, еди кой си. Ами вика, той пред един месец получи инфаркт и го нема, си замина. Значи, той е живял тежко тази катастрофа, която под притисок на държавна сигурност българска безбедност се упражнява натиск върху съдии, прокурори, адвокати, свидетели, за да може да постигнат своите резултати, да осудат и да живее народа със страх. Но няма да се спираме на дълго. Тя е дълга история за историята на ОМО Илинден като нелегална организация. През 90-те години, 1990, на 14 април, се събрахме и легално вече се обявихме ОМО Илинден. Разбира се, ОМО Илинден пред това беше с друга Комитет за защита правата на човека на македонците в България. Тогава приехме ОМО Илинден на 14 април 90-те години. Ето сега 27 години ОМО Илинден продължава да функционира и да води битка срещу българската пропаганда за непостояние на македонска нация. В своята културна програма, която заложихме ние след 1990 година, постои да отбелязваме датуми на рагенто на Гоце Делчев, убийството на Яне Сандански, убийството на Гоце Делчев, Илинденското въстание, Самуиловото царство, 12 септември сме го приели като ден на геноцида на македонците в България от българската и от българската буржуазия, от българския фашизъм, от българския комунизъм, па и ДНС от българската демокрация в кавички, може да я сложиме, защото това не е демокрация. И почнахме да правим наши прослави. Кога идеме на нашите прослави на паметника на Гоце Делчев или на гроба на Яне Сандански, полицията не тепа, имаме биени десетки луги, повредени с тежки физически последици от побоищата. Имаме един човек, който на 92-та година на село Рожен за
гроба на Елен Сандански, бе ме спречени. Един цивилен полицай отиде пред един наш член на Омолиде, назад, го удри по главата, му потече кръв, падна на земята и му откажа доктора да му даде медицинско да суди това лице. И след 6 месеца този човек полуде и си замина на оня свет. Значи имаме такива няколко случаи, където са извършени физически насилия и с тежки и телесни повреди. Като заключение на това, ти кажа, на 22 април тая година с колот се движих в Сандански и бех ударен. Всичко е скройно. Бех ударен отзад с колата и получих сътресение на мозъка. Имам и медицинско, имам и други документи и така натаму, които съм ги дал вече в окружен съд Благоевград. Но ние няма да успеем, защото това е държавна политика, която ние не можем да нямаме сила да наложим и така нататък. Така, еве, започнахме, кажахте, дел от историята. Още малко имам да докажа. Айде, поведе. Това Олинин подаде още 91-а година даде жалба до Европския съд. Дадехме жалба да бъдем регистрирани като организация. Окръжен съд Благоевград отказа регистрация. Дадохме жалба до Европския съд. После дадохме други жалби или, кажено накратко, имаме 8 присуди. България е осъдена от Европския съд по повод на Омолиден 8 пати. И сега имаме 2 присуди, които стоят на масата в Европския съд от 2010 година и от 2014. И сега чекаме на есен, към края на годината, България да бъде осудена още 2 пъти за отказ да бидеме регистрирани. Това е във връзка с Европейската конвенция за защита правата на човека и основните свободи по член 9 и по член 8. Българската безбедност влиза нелегално в нашите домове и ни краде архивата на организацията, архивата на Омолинден, видеокасети, DVD-та, записки на исторически теми, учебни книги, които са на историческа тематика. Това се прави зулуми кражби в нашите домови. Вече в моя дом се прави кражба 50 години. 50 години направих пред 2 месеца. И украдено ми е много архива, над 500 народни македонски песни. И само едно песен ще кажа за главето, от коя се казва пред 60 години се пееше по Пиринска Македония, там нашите села, Сандански околия. Айде, море царица, войска собира, войска собира за Одрич. Тая песен се отнася за 1701 година, когато турците стигат до Одрин и наша македонска войска отива да се бие, да се сражава, да отблъсне турците, да ги прогони от континента на Европа, но не получава помощ нито от гръците, нито от албанците, нито от сръбите, нито от българите. Значи македонският народ е запазил паметта с такива народни песни, които има, които отразяват историята на македонския, културата на македонския народ, борбите на македонския народ. Но всичко това е ограбено, унищено и не ми е дадено и няма да го дадат. Сега очекуваме тия 2 присуди, които ще бъдат пак за отказ на регистрация, България да бъде казана по-жестоко и по-остро. Имаме информация дека Комитета на министрите на Европския съд ще разгледа специално нашите жалби за отказ на регистрация и ще упражни силен натиск и притисок върху България да бъдем регистрирани, да може нашия народ да се отпусне, да се освободи. Защото отричането на постоянието на македонска нация, днес нашите македонци живеят със страх, с несигурност. А да живееш със страх, това е робство. Робството не може да бъде в 21 век да има робство в континента Европа. Така, това е накратко кажено за историята на Омолиден. Така, еве, и самите кажавте, нещо за историята споменавме. Хайде да се осврнеме на актуелните политички случувања. Еве, пред неколку дена премиерот Зоран Заев беше заминал во Бугарија, имаше договор со Република Бугарија. Што мислите за овој став? Тука кардинално се врти въпроса околу договора да се подпише за добро соседство и добри односи между Република Македонија и Република Бугарија. От 10 години се мати некаде из архивите на Република Македонија, но тој договор не е публикуван публично, ние да го знаеме граѓаните, не знаеме за какви прашени се дискутира, за да може ние да вземем учество и да кажем своите позиции. Не знаеме и до ден днешен не знаеме как стоят работите. А сега Заев ти го подпише. Защо ти го подпише? Заев, мислам, че той няма и национална свест на македонец.
Тој има интерес да заграби власта и да трупа капитали. Това е основният идеи, основните идеи в неговата психика, в неговата идеология. Ние имахме прослави, прославите ги правиме на Рожен, на самата крепост, сме давали в Струмица на общината покани, пущили сме обяви по телевизията, по радиото. Лично съм имал контакти с Заев да прати едно автобуче, една кола там, да дойдат да положат една китка на гроба на самата крепост. Никой не е дошел. Никой не е. Като влизаме с автобус от България за Македония, само сръбски песни се пееха там по Струмишко, по селата и по автобусите. Та, за този договор, ако се подпише, за ние, македонците, трябва в Пиринска Македония да знаем договора и да изложим нашите ставови, нашите позиции, да ни се дадат правата съгласно рамковата конвенция за защита правата на човека, която е на Комитета, Съвета на Европейския съюз, и Европейската конвенция за защита правата на човека, основните свободи, право на сдружаване, право да имаме радио, телевизия, македонско школо и всички африкати, които ние имаме като малцинство, които имаме история, имаме култура, имаме традиции, имаме всички елементи на малцинство, а нашата Пиринска Македония е осеяна с земята. Земята врие от македонски артификати, от древните македонци. Ще дам един пример. През 252 година от новата ера, един македонец, една паметна плоча намерена в Сандански, беше до 5 години в музея на Сандански, който каза: аз, македонеца, дарявам на общината еди какво си, в чест на моята керка еди коя си. Тая паметна плоча пред 5 години изчезна от музея и сигурно е заминала за София или е натрошена. Значи те уничтожават нашето македонско културно наследство, и сегашното, и древното македонско културно наследство. Ние имаме, значи, ако направим съпоставка, че македонците по времето на рабовладелския строй под римско господство са имали политически права да си правят паметни плочи, да се съхранят до ден днешен, а ние днес, македонците, нямаме право на политически права в България. Каква е разликата между държавния и обществен строй на България днес и по времето на рабовладелския строй? Значи, македонците са имали по-големи политически права така по времето на рабовладелския строй, отколко днес македонците в България. Днес македонците в България са една морфна маса, едни роби, едни изплашени луги, и това е. И сега Заев ти подпише договор. За какво? С кого? Ние не дължиме на България нищо. Нищо не дължиме. Тя е виновна за 12-та година, за Балканската война, за поделбата на Македония. България е виновна за Междусъюзническата война. България е виновна за Първата светска война, за Втората светска война. Какво дължиме ние на България, когато България е приложила геноцид и продължава да извършва геноцид и денес с македонците? А еве, защо, например, предходно владачката партия немаше, не подпиша договор за добросъседство? Защото устояваше международното право, което споменах за рамковата конвенция за защита правата на малцинствата, Европейската конвенция за защита правата на човека и основните свободи и другите международни документи, които ни дават право да получим права и тогава да имат добросъседство. А сега, без да Груевски отказа си това, защото не можеха да намерят език да се спази и да се наложи международното право и да се дадат правата на македонците в България, па и в Егейска Македония, и в Албания и така нататък. И на диаспората също да има права и да участва в обществения и политически живот. Ето, ние македонците нямаме регистрирана организация в България и нямаме никакви политически права. Не можем да участваме в обществения и културния живот. Какво значи това? Имаше реакция и за поклонуванието, например, от Заев пред споменикът в България. По телевизията го видях, когато Зоран Заев се наведе и целива раката на цар Самуил. Ама цар Самуил не е български цар. Цар Самуил дига въстание срещу бугрите да ги прогони от този дел на Македония и ги изтерва. И цар Самуил води 45 години битка за създаване на древната Македония, възстановяване на древната македонска държава. Некой да отрича, че самото царство не е македонско, а тогава ние имаме спомени и предания и легенди за цар Самуил. Там в едно село Палат, близо до Сандански,
община Струмяни, е имало, Минерална баня е имало палат там, цар Самуил е доагал на одмор. Значи това са легенди и предания, които ние го знаеме, цар Македонски. А той не има връзка, той не е водил ни в България, не е раген ни в България, нито нещо има връзка, той е водил борба срещу българските окупатори и ги е прогонил, изтерал от България с крака пернишки от Перник, вода сражения с Византия, с български войски и така нататък. Когато го видях, Зоран Заев да целива ръката, това беше едно нещастие, едно чудо, което да идеш ти да целиваш македонски цар, който се е борил за спасяване на македонската нация и диж да ти кажат, целуй ръката на български цар. Това е едно нещастие, един объркан човек, който не може да води днешна държавна и като държавник, като политик, той не може да води Република Македония, да отстояваме нашата национална кауза и да спасим македонската нация от насилствена насмелация, която и Делис се прилага и во Егейска Македония, и во България. Що мислите, Еве, за празнуванията Македония, България, суисти празници? Ами как да празнуваме заедно, да кажем, Крещенското македонско въстание от 1878 година, когато македонците имат своя програма, имат свой печат, център на въстанието е в Пиринска Македония. Пиринска Македония, там село Влахи, Ощава, в този район. И когато те се дигат на въстание, в член 2 на устава се кажува, ние се дигаме на въстание да се освободим от турско гнобство и да създадем автономна македонска държава. И на 25 ноември 1878 година агенти на Стефан Снаболов от София пракят да убият главния воевода Стоян Карастоилов и го убиват в Ощава на 25 ноември. И го убиват в кухите на моя прадедо Димитър Попов. Там става убийството, защото той е предоставил кухите си за щаб на въстанието. И с това убийство въстанието се намира в упадък и когато към 35-40 хиляди македонци бегат от Пиринска Македония и към Дупница, към Кюстендил, са прогонени от турската войска, след 2 години Турция дава амнистия да се вратят македонците, които са бегали от въстанието. И когато се врагат нашите македонци с мулите, с коле, с цадилки, които са завали багаж, когато са бегали, българските офицери и войници на Кочериново на моста вземат им багаж, цадилките от рамото и багажа от мулитата и ги фърлят в реката Бистрица и отиват Струма. И се врагат голи, боси, болни, при изгорели куки и опустели. И как да празнуваме заедно този празник с българите? Как да го празнуваме? Кажете ми вие. А за Илинден? За Илинден? Па това е катастрофа. Илинден въстание на бащите, синовете на борците от Крещенското въстание са създателите на Илинденското въстание. ВМРО. Тая македонска организация, която беше най-мащабно и организирано въстанието, и организирано, българската държава пракеше свещеници, учители, агенти, да водят пропаганда сред населението, за да го асимилира и да му казва да се дигне на въстание преждевременно. А главни виновници са Борис Сарафов и Иван Гаравонов, който беше директор на гимназията в Солун, и Борис Сарафов, който беше вербуван агент, да предизвикат въстание за България да си гледа Саир. Защото, Турция имаше план 1908 година да даде автономия на македонците в Турция и вече и българските дипломати казват така за това време. Ние бързахме да предизвикаме въстание, да има кръвопролитие, да има повод ние да сключим договор с Сърбия и с Гърция и да разделим Македония, да си вземем едно парче. Защото ако и дадеха автономия на Македония в Турция, ние не можем да вземем едно парченце от Македония. Значи те никога не са мислили и не са имали като българи, като македонци и като равни, а само като да ни експлуатират и да ни използват за личните интереси на България. Как ще празнуваме сега Илинденското въстание заедно, когато въстанието беше предизвикано преждевременно от българската агентура и когато въстанието беше опожарено, окървавено, изнасилени толкова девойки и жени от турската Киевскер, а причината е България,
за това преждевременно избухване на въстанието. И сега ги седем на масата и си чукаме, айде за здравето, дето запалихме лидерството на въстание, дето ги изгорихме къщите, дето ги прогонихме македонците. Това е лудост, това е ненормално, това е въпрос, който социолозите, психолозите и психиатрите трябва да разгледат. Кой поставя това прашене на българските дипломати, които поставят тия прашени, да разгледат каква е моя психиката на този дипломат. Той прокарва тая цел, не с нещо друго, да не измами, да не заблуди и народа да загуби своето достоинство човешко. Какви са реакциите на българите, на българските граждани за празнуванието? На българските граждани не знам, аз на гражданите македонци в Пиринска Македония, които си устояват нашата кауза, са отрицателни. А тия, които са вербувани, кметове, агенти, които са дали директори, които са дали им са служби, за да, функции, да служат на българските интереси, явно те вика, това вика, добро. А реакцията на нашето население е отрицателна спрямо това да се празнуват заедни празници. Как я празнуваме? Убийство на Елесандърски на гроба. Ами кои уби? Нали цар Ферден, нали техните агенти отидоха и извършиха убийството. И сега на паметника на Елесандърски има паметна плоча от ВМРО, Българско национално движение, от Красимир Каркачанов, че Яни Седански е българин, цар Самуил е българин, и па и Любчо Георгиевско българин, и Зоран Заев ще го направят българин, и Македония трябва да изчезваме. Нема да изчезваме, ще оцелеваме и ще победим ние. Така, еве, пред няколко дена премиерът Заев беше във посета на Брисел, във посета на Сърбия, във посета на България. Кое е изходът от сите тия посети? И набързо, еве, ке имаме и преговори за Европската уния. Кое е вашият став във връзка? Ами, това е, сега иска да покаже, че играч, че прави контакти, че предишната влада на Груевски не са успели да направят тия маневри. А това чакат и албанците, това чакат и сръбите, това чакат и българите, и гръците. Зорен Заев да клекне и да се подпише някакъв договор, да се направи някаква спогодба, да не се барат човеките права на македонците в Егейска Македония, в Пиринска Македония, в Сръбия и така натам. Той фактически демонстрира, на него му диктуват какво да прави. Той няма капацитет да бъде политик и държавник. Некой му диктува, зад него некой стои и му казва, там това ще правиш, това ще правиш, и той го прави това. Като слуга, като изпълнител. Еве най-бързо следувате преговорите за Европската уния или НАТО алиансът? Ами, той, Република Македония беше подготвена още преди 2008 година за прием в НАТО и в Европски съюз. Обаче Гърция блокира заради името. И България също стоеше на тия позиции, подкрепяше Гърция. Защото знае, че като се приеме Македония в НАТО и в Европски съюз, там ти имаме в Европския парламент има македонски представители и ще шират историята, ще се противопоставят на тия пропаганди, на този национализъм и промена на името. Да се промени името, това значи това име ние го носим в душите си, то лежи в нашата психика, народопсихология, то не лежи в душата. Самите народни песни, самата психика на македонците не може да се освободи от това име да се съгласи да бъде изтрито. Добро сега, Заев ще се съгласи да смени името на Република Македония. Ами Пиринска Македония? Като ние имаме там, сега разкриха един древен македонски град, Хераклея Сентики, до рупите, близо до гроба на баба Ванга. 500 години пред новата ера и 500 години след новата ера съществува този древен македонски град, с богатата цивилизована култура, с паметници, с лавове, с слънцета. Има ли някой там грък сега да дойде да каже, ние сме гръци тук? Къде са гръците? Къде са гръците тук в Варненска Македония? Няма ги. Къде са гръците в Албания? Няма ги. А Гръция няма право на това име. Как ще има Гръция право на това име? Това име е свещено за македонската нация и то е от... Когато македонската държава се струва, това гръците... Не са били ние държава, ни нищо. Били са там някакви грачите, които са се вадили очите и са се избивали като кучета. И сега трябва да тя да диктува. Тук има пропуски Европски съюз, и които водят една политика такава. Не ми е ясна, няма да коментирам това въпрос, това е друга тема. Така. Еве, обде сте и албанците в Македония. Що мислите, еве, за
изборот на новиот председател на собранието за пратениците за новото за новиот парламент. Ами кога да мислиме на Зоран Заев се му диктували да направи контакт со албанците, да гласуваат за него за да спечелят власта. Това е предателство. Това е предателство на македонски народ, който се македонски народ има пет въстания. Бугрите, сърбите, гръците и албанците немат общо пет въстания за срещу турско господство. Той търсеше начин да спечели албанците и албанците усещат. Те имат интерес двуязичност и постепенно за автоматизиране и за разпадане на държавата и ликвидиране на Република Македония. Защото албанците сега са един главен фактор в Македония за разпадането на Македония. Албанците имат всички национални човекови права в Република Македония. Радио, телевизия, школа, какво нямат. Ние не имаме нищо и Зоран Заев ке реагира ли за нашите права там? Няма да реагира. Защо? Той ке се нагажда по политиката на Гърция, на Албания, на Сърбия и на България и на някои дипломати в Скопие, които диктуват какво да прави. Така, имаше конфликт исто така и со премиерът на Сърбия Александър Вучик. Той конфликт не ми е много ясен. Аз от интернет съм следал, ама не може да свана точно замисъла какъв е бил за тая конфронтация. Не имам точно представа. Така. Исто така има, па не секој дневно да кажеме, дека секоја седмица заминува во Брисел, има преговори со Еве Могерини, со Хан и Еве Нимиц беше сега во посета на Македонија. Што мислите за тоа? Што да мислиме? Председател на Република Македонија Георги Иванов беше достоен патриот и достоен македонец да устоява македонската кауза. Обаче тие сега го викат Зоран Заев, защото той е играчка в ръцете на тия дипломати. Той е играчка, той е кукла. И сега те искат да се потуши, да не се подигнат тия македонски проблеми, да не се стигне до някой военен конфликт, да замажат работата и постепенно албанците да си свършат работа, асимилацията в България върви, в Гърция с македонската асимилацията върви, нямаме никакви национални права и лека по лека ќе се изчистат тия малцинства, ќе изчезнат и нема да се подигнат това прашене. Кой стои на тази позиция? Тук трябва един референдум да си каже народът своята дума за тия прашене и тогава да решава Зоран Заев или било кой дипломат или политик или държавник. Така. Еве още едно прашене за край. Що вие како политическа организация мислите, що ги се случва в Македония на нашето политическо поле? Аз вярвам, че... За Илинден сега се наближува. Да. Ами, ако се подпише договора, както се говори за 2 август, това значи трябва да викнете българските там дипломати, политици, да седнете един пакет, да направите с и да пиете и да играте оро заедно. Затова, че България предизвика преждевременно илинденско въстание и го потопи в кръв и пожар и насилие. И играйте тогава. Така. Да ви видя народа колко пари чуват, струват нашите държавници и политици. Што според вас е став? Што ќе се случува? Смятам, че ние ќе обстоиме и ќе оцелееме. Верувам в тая борба. Моят цел живот е бил борбата за Македония. И макар, че македонците са така малко изостанали вече със своята култура и традиции и са замъглено съзнание, но ќе обстоиме пак. Така. Ви благодарам на гостувањето на тема на канал Плюс Телевизия. И аз ви благодарам. Да сте живи и здрави и некога па да се видиме. Така. Почитувани гледачи, ова беше разговорот со господинот Јордан Костадинов Иванов, кој е председател на Обединета македонска организација Илинден од Република Бугарија. Ви благодарам на вниманието. Останете со програмата на Канал Плюс.